Ето ме в поредния сервис на проверка. Да видим тук как тече подготовката за състезанието. Ще се представиш ли? Да, казвам се Явор Николов. Състезавам се за отбор GN Motorsport. Правиме BMW M20 мотор за драг рейсинга в България. За най-големия клас. Мотора е уникален сам по себе си. Направили сме го с ковани бутала, J-Pistons, титаниеви диели, титаниеви клапани с натрий, главата е с берилеви легла, турбото е GT40 хибридно. Очакваме много сила. Ще видим накрая какво се получи. Страхотен избор на цвят. Да, цветът е уникален. Това е общо взето за колата. Колко време би трябвало да се сглоби напълно, за да е готова за старт? Предполагам за една седмица може би ще се справя, но не съм сигурен. Ще направя всичко възможно. За конкуренцията нищо не очаквам. Всеки се подготвя, всеки прави своя автомобил. Пожелавам ти успех, аз ще бъда там и ще гледам твоето представяне. Много ви благодаря. Надявам се да завърша колата и да участвам в състезанието на 26-ти на Кондопрей. Пожелавам на всички успех от сърце и хубави резултати.